ефтито на мотора. Няма чек. Той вися, той там ще се изгуби. Гледай колко ударя има там. Помниш се бяха правили там на този супер. Трябва да им кош направи. Сега до там няма проблеми, до там аз си сега тебе се качвам. От там нагоре е проблема. Там където се спря, има направо е така стеничка има пред тебе, човек. Не, ние ще минем така. Няма, дай горе направо. Дай да пушим, бе, той не остана. Леко ли е от това? Кое? Не, тук по пътя, човек. Който не е карал да не се пробва тук. Не, който имаме раки, сега ще пушиме, пробайте са. Ти го взе последно, Педро. Качва го. Опа, отиде. Той се опитал да ги Не, там моторите, там се качват. Караш ли ги тия мотори? Миналия път, що ни казах, казах му, че го ципия там. Караш тия мотори, бе. Да, бе, че. Ти сами го изгуби да я. Сега ще да сати, ето ще го качи. Ти можеш го наклипне? Снимам го. Някой път сядате на гъба да почуя. Това нещо вика, ама... Айде горе да накъде кой бе как е стои, сега няма само да спираме. Някой ще кара ли? Ще се пробва ли? Краска! Се пробва.